Въпреки многобойните примеси, за които стана въпрос, които са безспорни, със сравнително ограничена промяна през османския период, можем да кажем, че запазваме в основни черти това, което сме получили от смесването 9 и 10 век. Тоест, ядката, ядрото на българската етничност съвременната, действително си е в средновековна България. Това е безспорно. И дори в езиково отношение е така златния век. Това е всъщност раждането на българската нация съвременна. Другото, което се вижда, без да се интересува от нашите национални борби, идеали, паиси и усилията ни да се осъзнаем като нация, палеогенетиката определи периода 9 и 10 век за формиране на средновековната българска етничност. Тоест, безспорно е ясно, че тогава се оформя тази брачна мрежа, която запазва своите основни параметри и до днес. И да, ние сме в много голяма степен потомци на една група прабългари, които се смесват с славяните, приблизително в равни пропорции. Така че другия мит, който рухна, и още Дринов и други го формулираха за малобройността на прабългарите. Да, и въобще не са били малобройни. Море. Били са достатъчно многобройни, за да оставят много трайна генетична следа в днешната съвременна българска популация. Аз смея да опонирам на професор Матанов, защото смятам, че именно генетиката е най-безпристрастната от помощните дисциплини. Там нещата се свеждат до чиста математика. Нека да мислим за генетичния код като за едно ЕГН с милиарди знаци и софтуера, който сравнява образците, които се трупат много често в общо достъпни бази данни. Софтуера не се вълнува от нашите пристрастия, не се вълнува от това кой за какво се бори, кой е на власт, коя империя иска да контролира Балканите. Софтуера сравнява математически безкрайни кодове с цифри. И когато той каже, че един индивид прилича на друг индивид, ето ще ви дам един прост пример. Ние дълго време наистина е прав професор Станилов, подлагаме на критика доколко наистина в Атиловата държава в Централна Европа, в Средния Дунав има българско присъствие. Ето, генетиката веднага ни предостави безценни данни. 6 баварски некропола, датирани около 500-та година, имат сред себе си, сред погребаните, редица индивиди, забележете, всички са жени с изкуствена деформация на черепите. И когато ги подложим на генетичното изследване, те излизат най-родствени с кой? С днешните българи. Софтуера не може да бъде обвинен, че има пристрастие към България, не може да бъде обвинен, че има пристрастие към нещо друго. Той просто сравнява кода на днешните българи, нашите съвременни данни с тези от некрополите в Бавария и получава резултата. Другото много интересно явление дойде от една статия, която сензационно озаглави Nature българските булки на германците. 6 некропола в Южна Германия. Това са баварските племена, които се заселват също. Те пристигат сравнително късно. Те реално 6 век се заселват в днешната си родина. Там го има и като легенда как избили мъжете, пък останали. Всъщност тези 6 некропола бяха изследвани и отново този феномен се повтори, който наблюдаваме с лангобардите и с унгарския некропол. Отново жените, почти всички с изкуствена деформация, са с най-преки съвременни роднини днешните българи. Тоест ние отново виждаме, че тези хора, атиловите хора, те не изчезват, те се смесват с победителите, тези, които побеждават Атила реално, те не унищожават неговото население, просто го абсорбират. И ние виждаме една трайна съобщност, създадена от лангобардите, и една не по-малко трайна от баварците. Вие знаете, че имаше едни псевдонаучни залитания, такива баварци ли са българите и така нататък. Да, това още между двете световни войни. Но ето, че за тази димка, несъмнено, се появява един археологически факт, че атиловите хора се смесват с германските племена. При баварците има някакви сходни легенди, такива етногени, подобни на нашите, нали, което е логично при един такъв голям свят като германския. Че имат древни контакти и също така намерихме и логично обяснение за голямата близост между някои групи в Северна Италия и съвременните българи. А когато идват тези общности тук на Балканите, как започва вече генезис и смесването на това, което всъщност постепенно стават нашите далечни прадеди? Днешните българи са много подобни, да не кажем същите, като средновековните българи. Много години преди да започна работа по книгата, хора, които се занимават с популационна генетика, това не е генетика на индивида, на популациите, се занимаха с всички европейски народи и без да знаят нищо за българската история, определиха дата за формиране на съвременния български етнос, края на 9 и началото на 10 век. Това дадаха хора, наричат се популационни генетици, които не се вълнуват от Аспарух, от Борис Кръстителя, от смесването на българи и славяни. Те използват математически модели, за да моделират от компоненти всеки съвременен европейски народ. Те дадаха датировка за българите 9 и 10 век, което е едно бинго по отношение на това, кога също се формира средновековния български етнос. Ами той тогава се формира. Тогава започва масовото смесване на българи и славяни под знака на християнството, което всъщност е фактора, който води до това смесване. Днешните българи сме преки и пълни наследници на средновековното българско население. Много пряка връзка има. Сега вече, когато говорим за неговото формиране, те изследваме основните два компонента. Те са три, защото още по времето на Крум започва завладяването на големи местни общности, включително взетия на Крум, Пацике,
Византиец. Ромей, да. Византийците самите те са една много пъстра картина, но при всички случаи и през славянското население, което пристига доста по-рано и се заселва тук по днешните български земи от Аспарух, и от завладяното население в големите градове в Тракия, ние започваме да възприемаме и сигнала на местните популации.